Води се днес ще започнем с сватба и ще приключим с музика, така че една романтична история с адрес Стара Загора, която разказва Василяна Гръбчева и Димитър Василев. Това не е обикновена романтична история, а разказ за болката, за спасението и силата, както по техни думи ги нарича света, на невалидните. Защо те обижда думата инвалид? Защото означава невалиден човек, който не е качествен, но смятам, че и ние сме хора. Не сме чак толкова невалидни. Тя е Татяна на 36 години, родена с тежко заболяване, детска церебрална парализа. Преди 20 години родах, бях на 15 години и нямаше кой да се каже, защото родителите ми починаха. 20 години си тук. Да. Мачака. Да. Той е Боян, на 47, болен от множествена склероза, заради която губи крака си. Предишният живот не беше весел. В смисъл мъж и хубава работа, но ако съм хванал множествена склероза, значи не е бил толкова весел. Болестта на Боян се отключва след ужасна лична трагедия, която дори не иска да изрече. Заради недъга си, Татяна е оставена напълно сама да се справя с живота. Той има един брак зад гърба си и един син. Тя си няма никого. Аз съм и от такова заболяване, дето не ги искат. Меко казваме войни. Но държавните училища пък, аз не съм ходил по такива институции. Татяна напълно сама се е научила да пише и чете. Влюбват се преди половин година, след като Боян е на границата на смъртта. Някаква сила го връща към света на живите. В третия месец вече бях твърдо убеден, че тя ще е жената, на която колкото и малко живот да ми остава, нали, ще го прекарам с нея. Искаме да се го живеем заедно. В радост и мъка, както се каза, всичко да е заедно да го преживяваме. И да се помагаме най-вече. Защото тук, колкото и да е, живота е малко труден. И Боян предлага на Татяна да стане негова жена. Всеки има нов шанс за нищо ново, за ново начало. Някога предполагали ли сте, че ще срещнете тук любовта? Не, бях се отказал. Нали. Тук живота вече придоби много измерение. Нали. Нов смисъл. Нов смисъл придоби живота. Не е като навънка, когато си здрав и може всичко. След нейното да, двамата решават да помолят директора на дома за помощ. Просто да сложат подписите си на лист хартия. Чупейки пръсти, Боян казва ми: вижте, доктор Трендафилова, ние решихме да живеем заедно и да сключим брак, защото смятам, че така е редно. Но ако вие не разрешите, реагирах как така, ако аз ви разреша, коя съм аз, че да разреша. Всъщност аз ще бъда до вас и ще ви помогна с каквото мога. Боян свенливо ми каза: ама ние само искаме да подпишем брак, ще купя няколко кутии бомбони да почерпя и толкова. Доктор Трендафилова и феите на Стара Загора решават, че приказките са истинските истории, които чакат да бъдат разказани. И Боян и Татяна ще бъдат принца и принцесата в тази. Домовете за хора с физически увреждания, въобще във всички социални домове, има най-напред болка. После има мък, после има тъга по близки и по семейство. В момента ние правим семейство. Ивелина, феята на дрехите, публикува в социалната мрежа молба към всеки, който има желание да помогне. Търсят се рокля и костюм. Страшно много хора се свързаха с мен. На 15-та минута намерихме рокля. Всички бяха толкова безкористни, толкова искрени, толкова много искаха да станат съпричастни с вашия ден. Следват хиляди съобщения с различни предложения. Доброволци за украса, фотограф, грим, прическа. Имаш чувството, че виждаш един човек. Като идваха, беше две колички една до друга, двете ръце бяха по средата и вървяха така. И те явно така си общуват, защото като говорих тук и с другите хора, точно това обясняваха, че те винаги са така. Красимира, феята на украсата, се съгласява за секунди след едно телефонно обаждане. Просто ми се обади и ми каза: искаш ли? И казахме: искам, и така. Нищо особено.
Ако за феите даденото е нищо особено, то за Боян, Татяна и всички живеещи в дома, това е всичко. Отдавна е изгубена надежда за щастие. Според мен те имат връзка, която ние в забързаното ежедневие, правейки много неща, я нямаме. В един момент я загубваме. В сватбения им ден Бяла и Стара Загора. За първи път тази зима. За първи път в дома ще има истинска сватба. Татянка, тя се радва истински, защото това е първото хубаво събитие в живота й. И като дете увредено, не е мисля, че никога няма да се случи. Да, точно така. Гергина, феята кума, която всички в дома обичат. Имам бяло сърце и постоянно го обичам. Къде не е майка, къде не е сестра. Благодаря. Че той като се обади и каза: Радост, аз ще се женя, аз седнах на леглото. Защото, честно казано, човек първо не вярва. За един батко, който е болен от множествена склероза и всеки един ден е една малка болка и всеки един ден се радваш на всяка усмивка, това е просто наистина прекрасно. Винаги съм търсил вярата, но накрая тя ме намери. И всичко това, което ми се случва, дори Татяна, която си мисля, че ми е дадена от Бога, и засилва вярата ми, се получи със всеки ден и така. По Божиите закони двамата искат да сключат църковен брак, за да бъдат заедно в този и в отвъдния живот. Нещата станаха като в приказка. Вашата приказка тепърва започва. Да, така е. Не знам бе, човек, не знам бе. Докарал съм си хора да разбият вратата. О, болката. I found a love for me. Darling, just dive right in. Follow my lead. Да. Принцът и принцесата казаха да на живота, на надеждата, на любовта. За новото семейство Таневи и за всички в Стара Загора. Принцесо, мирега, аз съм човека лично. Засъбуди се Василена Гръбчева.